Здравейте! Продължаваме да говорим за границите, за това колко е важно да се поставят за едни здравословни взаимоотношения. И днешното ми послание, като по-скоро напомняне и насочване в това, че не можеш да промениш другия, а само себе си. Знам, че може звучи банално или звучи като шаблонно някакси, но това е самата истина, защото колкото повече ние опитваме, дори поставяйки граници, опитваме да променим другия, толкова по-разочаровани ще оставаме. Ако аз поставям граници с цел той да се промени, той да се подобри и така нататък, ние винаги ще сме разочаровани. Границите са за нас, за наша защита, за наш вътрешен мир и така нататък. И за това много е важно постоянно да си поправяме фокуса, постоянно да си поправяме точно фокуса, да, върху какво гледаме, върху какво се съсредоточаваме, върху какво се фокусираме в нашата работа вътре в себе си, да, върху какво се фокусирам, когато поставям граници, когато мисля, че е време и нужно да се поставят граници, да. Границите започват с фокуса върху това, което контролираш. И това си ти. Опитите да промениш други те водят и те оставят, може да кажем, изтощен, защото това разочарова. И силата е в това какво избираш. И наистина аз вярвам, че когато нещо не върви по моя план, когато нещо не върви по моя сценарий, да, по моето виждане, по моите убеждения, това трябва да ме насочи към промяна на моя избор и моята реакция. Тоест, аз не мога да контролирам другите, но аз мога да контролирам своите реакции и своето отношение към това, което се случва. И това напълно е в моята зона на контрол. За тази цел аз ви предлагам днеска да си запишете едно изречение, да, което просто ще допълните. Не мога да променя нещо, да, и тук допълвате своето, или човек, или конкретно някакво обстоятелство, да, но мога да избера, пак 3 точки, и вие допълвате какво избирам като реакция, като поведението си, като думи, които да кажа и така нататък. Това е от мен за днес. Не забравяйте да коментирате това видео, ако ви е било ценно, и разбира се да го споделяте с другите, за да може и други да подобряват своите отношения вкъщи. А ние ще се видим с вас утре. Чао, чао!